Щастливеца, който ще носи този часовник, се здобива с него на една много добра цена от скромните 260 000 евро. Марката е Audemars Piguet. Здравейте, казвам се Калоян Стоянов. Днес ще ви предложа един интересен часовник за любителите на луксозни швейцарски часовници. Марката е Audemars Piguet. Моделът е 15468BC, 37 мм. Интересното при него е, че е монтиран безел Rainbow и веригата и корпуса са третирани Frosted. Frosted ще рече, че има специална технология, при която придава един изключително специфичен ефект, че все едно цялата верига и корпус са с диаманти. А реално това са валяци, които деформират златото и го правят с този уникален ефект. Часовника е доста рядък, механизма в него е с два баланса, които ще ги покажем след това. Щастливеца, който ще носи този часовник, се здобива с него на една много добра цена от скромните 260 000 евро. Но да носиш такъв часовник в днешно време е доста голяма рядкост, по проста причина, че даже в световните сайтове за продажби има активни не повече от 3 до 4 обяви. Един много, много красив часовник, за който ще поговорим малко повече. Този модел на Audemars Piguet е специфичен с начина, по който веригата и корпуса са третирани. Както виждате, този ефект създава илюзията, че часовникът е обсипан с диаманти и в същото време има една перфектна форма и ъгли, които са запазени, което го прави истински представител на марката Audemars. Другото супер интересно в него е, че този часовник е снабден с два баланса. Както виждате, има функциониращ баланс в предната част и изцяло функциониращ баланс в задната част, която дава 40% по-добра точност при разпределението на движението на часовника. Интересното в този часовник е също и неговия механизъм и начин на обработка на всяка една част от него. Ако задобавим в огледа на механизма и финиша на всеки един от детайлите, ще забележим, механизма е скелетонизиран и въпреки скелетонизацията, Audemars Piguet се погрижили да има също и допълнителна декорация и както виждате, на сатинирания мост има допълнителна обработка на всеки един от ъглите. Този полиран ефект изисква многобройни часове работа за всеки един от детайлите, защото това се прави единствено и само на ръка. Като на всеки един от ъглите и заоблените детайли, там начина на работа е изключително труден поради необходимостта да се запази формата, около която се работи. Това предава многократно часове и прецизност на майстора, който се погрижва този часовник да излежа в този вид. За връзка с нас може да заповядате в нашия офис на улица Христо Белчев 47 в София или да се свържете с нас на WhatsApp, Viber, Telegram, Instagram, Facebook.